Лорд Тирек, ти си кентавър от Охайо. Как смееш? Да се приграваш. И също баща ти има голям пенис. Как смееш? Как смееш? Баща ми няма голям пенис. И също, ти гей ли си? Не съм гей. Как смееш да ми се подиграваш? Аз мога да ти взема магията. И аз мога да също да ти... Аз съм богът на хаосът. Аз мога също тебе да те убия. И също да ти... ще ти целуна пенисът. Не, никога! Няма да ти дам на... Също. Ти гей ли си? Не съм гей! Айде сега да се целунем. Добре. It's evolution, baby! Това беше гнусно. Сега ще целуна пенса. Не, никога! Айде сега. Айде сега. Сега е време. Сега ти целуни моя. Не, никога няма да го целуна. О, гнусно. Ба. Бо. It's evolution, baby. Сега ще те превърна в камък.